Здравейте, аз съм Данчо, днес е 1 юли и това е аквариума с рибки, които прегряват във водата, тъй като днес е един изключително горещ летен ден. Затова реших да ги позабавляваме с огромния дисплей на Samsung Galaxy S, като ги заснемем и в същото време ги излъчваме, докато те плуват около Samsung устройството. Този кораб ми се струва изключително подходящ за едно лятно кино и сега ще пробваме да ги заснемем. И така, пуснем камерата само, хоп. И нека да започне да записва. Страхотно. Не знам дали се вижда. Къде сме? Ето ни, хоп. И сега нашите рибки. Упс. Мисля, че така е добре. Само тези балончета тук да не вземат да изключат камерата. Между другото, не опитвайте това вкъщи, тъй като батерията на Samsung Galaxy S3 е изключително мощна и голяма и е възможно при евентуално късо съединение да убиете някоя от рибките, което е наистина плашещо, затова не пробвайте вкъщи. Невероятно е, нали? За съжаление обаче Wi-Fi не работи под вода, иначе бих използвал Skype, за да се чуем с рибките и да видим какво могат да ни кажат, но на тази дълбочина Wi-Fi не работи. Може би ако оставя телефона по-наплитко, ще има някакви шансове за осъществяване на връзка. Нека да сложим телефона така, хоп. Само че така снима в безкрая. Може би така е. Най-добре. Упс. Samsung Galaxy S3 под вода. Да, и балончетата го клатят. Виждате рибките как се роят, за да се видят. Страхотно. Мисля, че това е достатъчно за днешната презентация. Хубав ден ви пожелавам. Благодаря, че гледахте видеото. Ако го харесвате, натиснете лайк и ако съберем над 10 000 лайка, обещавам да снимам и в басейн, докато говоря по него. Чао! Хайде! Благодаря ви!